Здравей, слушателю! Надя ми бе препоръчана след невероятното си представяне на 6-часово състезание по бягане, където успя да победи всички жени, но и всички мъже. Бе поставен и рекорд, въпреки неперфектните условия, студено време, липса на специализирана подготовка, връщане след майчинство. Непремиримите истории на Надя обаче включват и минало в джудото, както и туристически посещения с група от хора и дълги преходи с колелото. Можеш да подкрепиш подкаста в Patreon чрез поделяне, харесване, коментар, ревю или едно лично съобщение към мен. А сега следва Надя. Здравей, Надя, и благодаря много за приятелната покана. Първо искам да те поздравя за умопомръжителните постижения, които постигна в последно време. Теб те препоръчаха веднага след победата ти на Spring 360, където победи не само жените, а и мъжете. И аз съм чувал, че с изключение на дългите дисциплини в плуването, в всички останали спортове, мъжете са с предимство. Та разкажи първо за този ден. Здравей, Миро, много ти благодаря за поканата. Сега съм сигурна, че мъжете са по-добри във всичко от жените, защото просто чисто физически са по-здрави, по-издръжливи, въпреки че наистина в бягането, поне книгите, които съм чела и това, което съм слушала и от опит, жените много се доближават до постиженията на мъжете. За спринга специално, какво да ти разкажа, беше така за мен е интересен опит, тъй като за първи път участвах на подобен формат бягане. Иначе съм участвала на много утри преди това, планински, така шосени, комбинирани, над 130 км, над 110 и така нататък, но всичко е било, нали, с начална точка, тръгваш от някъде и трябва да финишираш на друго място. Следиш маркировка и така нататък, докато това беше бягане, ти знаеш много добре, на поляната в Южния парк, която е 650 метра обиколка. И много се притеснявах как ще издържа да обикалям 6 часа на тази поляна, наистина. Защото аз сега не си спомням, 2014 или 2015 година участвала в отбор там с Сашо Димов, ти го знаеш, и с Карин Стоянов. Бяхме трима в един отбор и се бягаше по 2 часа. И тогава на мен 2 часа ми се видяха много. И сега просто, наистина ти казвам, не можех да си представя как ще го бягам това нещо 6 часа, но се навих благодарение на едни мои приятели. Добри. И така. Не бях подготвена, честно казано, защото зимата моите тренировки бяха предимно в залата. И аз нямах никакъв така обем, смисъл всичко беше в залата 50-60 км седмично и предимно скоростни отсечки, интервали и така. И състезанията, на които участвах в февруари-март, бяха 800 метра, 1500 метра и 3000 метра на писта. Имах общо взето около 3-4 седмици, в които може да се подготвя за спринга и да направя някой друг дълъг крос, само че някакси не успях. Имах 2 седмици с 90 км, една седмица с 112, което ми беше максимума, и всичкото останало бяха, да кажем, 70-60 и така нататък. Дълги кросове, най-дългия беше 25 км. И аз много се притесних и си казах, ами сега какво ще правят там? Те хората се подготвят, те бягат по сумати километри седмично. Аз просто, нали, много се бях отчаяла. Обаче викам, бе, какво ще стисна зъби, какво стане, това е. И като видях вече прогнозата за времето, значи седмицата преди спринга беше много топло. Тогава си правих дългия крос и спомням, ей, каква пролет е, колко е хубаво сега на спринга, ще бъде много яко. И като видях прогнозата за неделя, събота и неделя, то за уикенда беше много лоша, че вали сняг, ще бъде много студено. И направо исках въобще да не стартирам. Честно ти казвам, си казах, какво по толкова сега, това създание без това не съм се готвила, няма да го стартирам. Обаче не съм точно този тип хора, които, нали, се отказват. Просто реших, ще отида там и каквото стане. Ако нещо пък съвсем не ми хареса това време, ще спра, нали? Никой не ме задължава да върта 6 часа на поляната. И така, сутринта станахме рано с Херо, мъжа ми, за по-кратко. Той ми е мъж, но живеем заедно, имаме дете, Херо. Станахме рано с него, оставихме бебето на бабата и като погледнах навън какво става и просто смених няколко така чифта дрехи. С това ли да съм, с това ли да съм, а то ще ми стане топло, ще ми стане студено. В крайна сметка отидохме, беше тъмно,
нали, направих една пробна обиколка, защото си бях решила горе-долу с какъв пейс ще бягам. Не просто е така самоцелно да си въртя. Исках всичките обиколки да са равни. В смисъл равномерно и да няма фалити накрая, защото при мен това е запазена формула. Накрая да има фалит на всяка утра, нещо да се накрая, нали, знаеш как е. И така, да направих две пробни обиколки. Бяха по-бавни, отколкото всъщност трябваше да ги бягам. И на старт се видях с Сашо Димов и той беше се записал на 6 часа. Питах го как ще бяга, какво ще то нещо, ако може да се закача за него. И той каза, еми ще почна първо така с 5 пейс, лекичко. И аз викам, о, това е моя пейс, това е, значи тръгвам с Сашо. И като тръгваме с Сашо и той като отпраши една много бърза обиколка, аз само си погледнах, ще викам, Саше, чао-чао, аз просто не мога толкова бързо. Обаче и как съм почнал, продължавам си и си продължи човека. И така, аз си хванах всъщност моето темпо, даже беше малко по-бързо в началото и това, което предварително си бях казала, че те правя, за да се държа в кондиция, за да не се отплесвам с някакви други неща, беше, че ще си поглеждам всяка обиколка и ще си цъкам сплича на часовника, да си знам, че си държа темпото и да си се успокоявам, че няма фалити. И така, първите 3 часа знаеш, че се върти на едната посока, всичко беше наред, там бяха ми по 3.12, 3.10, 3.12 на обиколка минутки обиколките и след това сменихме посоката на третия час, което за мен беше неприятно, защото аз и обичам да си въртя в тази посока обратно на часовниковата стрелка, която си е принцип на стадиона, нали, така съм свикнала. Като обърнахме на друга страна, първо изкачването ми се виждаше по-голямо, не че кой знае какво, но нали, и второ не ми беше удобно така да се въртя на тази посока. Но пък там се оказа, че ги забързах обиколките. Смисъл, всичките бяха под 3.10 на обиколка. И какво стана? Аз всъщност не знаех точно как се движа. Знаех, че съм първа от жените. Много не си вярвах на километрите, които ми показваш часовника, защото знаеш, че те дават отклонения GPS-ите. И просто си гледах обиколките и се опитвах така да си смятам колко километра горе-долу съм направила. И си бягах така. Всъщност най-неприятното, сега дали да кажа, много ми се пишкаше след от втория час, значи 4 часа съм стискала. От втория час Херо ми подаваше там по едно шенце през 40 минутки с мет и лимон. И аз го питам кога мога да стия за туалетна. Ами да мина третия час. Ами да нямам си какво да върнете посоката. И аз, нали, вече такава не мога, но, защото вали не за друга, аз като не вали, не ми се, нямам такива проблеми. Обаче като е мокро, нали, знаеш какво е неприятно, стискаш там. И просто това ми беше много гадно. И така и вече накрая, един час точно като обърхна посоката, т.е. вече четвъртия час съм бягала и си мисляла, добре, тук още стискам, няма да спирам. И не знам, по някое време стигнах Сашо Димов, той ме водеше. Настигах на го, нещо си поговорихме, той побяга малко с мене, но изостана в крайна сметка. И аз си мислех, че другия мъж, който бяга, мисля, че на 12 часа, а той е бил на 6 всъщност. И понеже, нали, не мога да разбера кой кога спира, почиват ли, изостават ли, избързват ли и така нататък. Не знаех с колко ме води, пък и не ми било цел, честно казвам. Мисля, аз си гледах моето си време да си стана първа на жените, да си направя едно прилично бягане и това беше. Но това момче го стигнах някъде, мисля, че на около час преди финала, т.е. на петия час. И той всъщност като го настигнах, беше забавил, но като ме чу, че трофам зад него и ускори на темпото и оттам започнаха ни стават обиколките на 3.04, 3.05 на обиколка. Така беше много приятно, защото си гледаме сега тук колко хубаво, аз си цъкам зад него, той си води там темпото и на мен ми е песен, защото знаеш, че като си зад някой и ти се струва по-леко. Заговорихме с него по едно време. Гледай, сега аз му забравих името. Имаш ли го някъде записано? Трябва да го видя. Няма значение де, но поговорихме си с него и той ме попита ти на кой километър си и аз му казах, нали, викам, тук по часовник не еди кой си, ама аз много-много не му вярвам, ама мисля, тогава бяхме на стотната обиколка вече и той каза, бе, дали тук не сме забавили, а не, викам, не сме забавили, ние сме забързали, нали, държим си така и някъде на около 15 минути преди финала. Не знам защо пак решиха да обърнат посоката. По принцип, нали, на всеки 3 часа и предполагах, поне аз така бях останала с такова впечатление, че като ние финишираме, ще си обърнат посоката на другите и това е.
Обаче, изведнъж точно пред мен стана цялата работа. Накараха ме така да свия през дървото, през кълта и аз много се ядосах. Не знам какво ми стана. Направо някакъв адреналин ми изби през ушите. Много се ядосах и дръпнах един спринт. Последните сигурно 6 обиколки, предполагам, но ги бях с 2.45-6 на обиколка, което е било примерно 4.20 минути на километър, такъв пейс. И така, а това момче точно тогава остана зад мене и не знам гонил ли ме е намерил, гонил, явно ме е гонил, защото беше ми финиширал съвсем малко зад мене. И беше много интересно, защото на финала вече се бяха събрали много хора. Бегачите, които чакаха за щафетите, бяха след нас. А те също заради това се обърнали посоката, за да не стане много калабалък на старт-финала. И имаше много хора и всичките викаха и ме подкрепиха и въобще беше някаква луница. Ако знаеш Христо Цветков и Тупак Тича, победителя на Витоша, коя година беше 2019-та, той беше там и ми вика... Но остават 2 минути примерно до финал и аз няма как да завъртя на обиколка. И той ми вика, Наде, сега бягаш докато не чуеш сигнала. Няма да спираш, вика, бягаш докато не го чуеш и тогава спираш на място и ще дойде да ти измерят разстоянието. И аз така вече добре, добре тръгвам, нали, напълно се спринтирам там и по едно време някой ми брял страни 6, 5, 4, аз, нали, да спра след 2, обаче спирай, спирай, защото нещо не са и те разбрали как е времето. И спрях малко преди да завърша последната обиколка. И ги попитах там моите приятели какво стана, нали, направих ли рекорд на трасето, но говорих за женски, нали, си се направих ли, да бе, Наде, направи спокойно, ама нали станах първа, да бе, Наде, ти си първи от мъжете, жените, така, аз стига, бе, направо не можах да повярвам, честно ти кажа. И така, всъщност, приятно се изненада, защото аз очаквах да направя нещо от сорта на 68 км с моята подготовка за този момент, но... Доста повече се получиха и съм много доволна. И най-много съм доволна за това, че този път не се получи както по принцип се получава, да забавя накрая. И така, хубави спомени. Въпреки, че беше, нали, неприятно времето, хубави спомени ми останаха от спринга. За рекорда си мислих, че всичко трябва да е перфектно, и метеорологичните условия, и твоето съзнание. И ме изненада всичко, което спомена до сега. Лас Армстронг си изпомня, че казваше, че обича да се състезава на дъждовно време, защото на старта половината са се отказали в главата си точно тогава. Ти също си имала такава нагласа за студа и въпреки това си е преодоляла. Ами ти просто си нямаш на идея в моята глава какво става. Аз преди абсолютно всяко състезание съм много притеснена, въпреки че имам толкова много състезания, толкова много стартове и в джудото съм имала много състезания, тогава бяха всяка седмица, сега в бягането искам ти кажа, че от началото на годината почти всяка седмица, даже понякога и по две на седмица, обаче преди абсолютно всеки старт аз съм много притеснена, винаги се чувствам неподготвена, винаги си представям, че другите са в много добра форма и че аз нищо не съм тренирала, как може тук, нали, нищо не съм тренирала и да ходя да състезавам. Обаче като, нали, като чуя стартовия сигнал и като почна да бягам и вече ми се изчиства всичко от съзнанието и ми става леко и въобще започвам, спирам да мисля за такива неща, които ме притесняват, които по принцип вътрешно наистина аз съм много притеснителна и по този начин просто като тръгна да правя нещо, вече нямам притеснения. Режисьор Андрей Андонов в момента се занимава и с програмирането, оставя бягането на страна и състезателното, и той в миналото участвал в ултрамаратон и по време на разговор ни каза, че обема никой не може да ти го вземе през годините. На това ли отдаваш успеха си и свежата си през целия период на състезанието, въпреки че подготовката ти през зимата е била за коренно различни състезания? Ами да ти кажа... Аз не съм от точно най-обемните бегачи, в смисъл не съм от този тип. Дори лятото аз не обичам да правя много километри. В смисъл на мен е 100 км седмично ми е някакъв предел. И след това започвам да се чувствам малко некомфортно. Аз предпочитам да правя такива бързи бягания. И ми чувствам, че това на мен ми помага. В смисъл това, което зимата направих в залата с тези отсечки, аз направих много въздух и много сила. И просто като почна да бягам на някакво темпо, което мен е много по-леко от това, на което съм свикнала и ми се струва по-лесно. Но да, за обема, може би, който съм натрупала бегарския през годините, всичките, които съм бягала, това ми е помогнало много. А и може би общата форма, защото аз общото не съм излизала много-много от спортна форма, като изключиме, нали, последните месеци на бременността ми, но бързо се възвръща след това.
В дългите състезания много чести моменти на върхове и спадове в психиката, освен на желанието ти да ходиш до туалетна, има ли друг тежък момент, в който си обмислил да спреш? Така специално за спринга ли ме питаш, да, или... Не, абсолютно не. Чувствах се много добре. Нали, като изключих и това нещо от главата си, което ме смущаваше и много ме притесняваше, просто реших край, няма да го мисля. Нали, няма да ходя. Реших си край, няма да ходя. Изобщо съм си мислила да спирам. Просто се бях концентрирала на наистина най-вече в това да си броя обиколките, да си ги бягам както трябва. И нали, когато минаха 2 часа, си казвам, сега тук 2 часа и 30 минути, аз съм избягала разстоянието примерно от Бояна до Клад, защото то, нали, горе-долу ми е толкова. После като ни останаха час и половина, си казвам, това е един полумаратон, нали? И като ни останаха 20 минути, това са ни 5 към мрън. И е така, просто в глад си мисля някакви неща, които да ми помагат да ми минава по-бързо времето и да не си мисля как трябва да се отказвам, или че ми е гадно, или че ми е тежко, или че трябва да спирам. Като спомена Бояна и Кладница, спринга прочетах, че си го използвала за подготовка именно за Витоша 100, понеже това ти е любимото състезание. Защо не го избера за любим? Витоша 100 ли? Да. Ами, много си я харесвам Витошата, защото аз така обичам да бягам в планината, обаче не е точно по тези sky running маршрутите, които са с много денивелация, които са стръмни и които за мен са небегаеми. В смисъл, аз не мога да бягам като дизела нагоре, надолу, страх ме от разни изпропасти, от скали и така нататък, но примерно в планината ниско да си обикалям така по пътеките и да си бягам на трелче, много обичам. И за първи път участвах на Витоша 2016, като много преди това си мислех, нали, че трябва да участвам. Даже още 2015 исках, но не знам защо пропуснах. И тогава се пуснах на Персенка. Мислех, че е същото. Персенка утре, като Витоша, представяше си за какво става въпрос. Та всъщност дебютирах с Персенк и след това Витоша ми се видя много хубава. И ми хубавото на Витоша е, че просто имам супер много участници. Всичките са много, много положителни. Така никога няма да останеш сам, нали, там по трасето. Може и да останеш ден, но винаги има някакви хора. Няма шанс да се изгубиш. Това също много ми харесва. Харесва ми, че се започва през нощта, защото ако е през деня, нали, знаеш, че жегата малко или много те убива. И общо за мен Витоша цялата е бегаема и заради това ми харесва, че това са 100 км, които почти няма къде да ходиш. Може си ги избягаш. Докато на другите утри има много пъти, които ми участват и просто си спирам, ходя си, гледам си наляво надясно, нали, спирам си по пунктовете да си хапна, да си пина. Докато това е съвсем различно, това си е по-състезателно, по-маратонско, да кажем, 3 маратона в едно. Но твоята спортна история не започва с бягането, а с джудото. Започва си да тренираш на 9 години в клуба на майка ти, продиктуван от нейния клуб ли избра джудото? Ами, така. Значи аз в началото си мисля, че джудото е така, понеже гледах много филми, нали, с разни екшени, с Джеки Чан и така нататък, и си мисля, че джудото е нещо такова. Въпреки че майка ми ме водила на състезания, гледала съм, нали, какво става, хвърлят се там, бият се нещо, дърпат се, но в главата ми е останало такова впечатление, че просто това е супер, жестоко, нали, много готино. Но то нямаше клуб. Всъщност тогава, когато започнахме да тренираме, тогава майка ми направи клуба. В началото бяхме само аз, сестра ми и една наша братовчетка. И след около половин година, горе-долу цялото начално училище, нашите набори вече бяха 40-50 човека, се бяха записали на джудо при майка ми. Имахме си клуб, ходехме по състезания и по-скоро желанието на майка ми е било това. Искала е да ни покаже спорта, който тя е тренирала като млада, и да ни научи, нали, на него. Аз също много се радвам, нали, защото в началото ми беше, често казано, скучно. Мисля, че на тренировките веднага ще започнем да се хвърляме, веднага ще започнем да се бориме, да, нали, да ходим на състезания, обаче в същото време първите 2 седмици, всеки един джудист, ако го питаш, първите 2 седмици само пъдни стани, нали, всичките падания напред-назад, наляво-надясно, през глава, през кълбо и така нататък, и то просто... Аз много ми беше скучно. Но след това, нали, започнахме да разучаваме техники, ходихме на състезания и видях, че има много голяма тренировка. Всъщност това, което го има в джудото, го няма в бягането. Защото в джудото си излизаш и се бориш срещу реален човек, срещу тебе, смисъл, абсолютно битката си е, нали, така, смисъл, отблизо. А докато в бягането
наистина надбягваше с някой, но по-скоро, нали, нямате някакъв досег, нямате някакви допирни точки, пък и по-скоро в бягането, аз поне така за мен си бягам, за да си гоня моите си цели, моето си време, а не за да гоня някой друг, защото винаги ще има някой по-бързо от мене. На абсолютно всичко. На маратони, на витуша, на всичко, нали. Но ако си поставиш някакви цели, си кажеш, ето сега, примерно тук искам да бягам по-добре от предния път, това мен ме мотивира. И така, за джудото и за бягането. В кой момент започна да ти харесва, защото на състезанията винаги си била на почетните места. Е, явно е имало талант в теб. Още от първото състезание ми хареса джудото. Тогава даже малко ме яд, че станах трета, защото първата среща майка ми тогава беше и действащ съдия и беше съдия на съседната ми, да кажем. Не беше при мен и при мен нямаше треньор, който да ми казва какво да правя. А нали друго е, когато има някой до тебе на татамито и отстрани, просто ти подсказва, дава ти някаква идея. Треньора на другото момиче, значи аз смятам, била съм на четвърти клас или пети клас, малко съм била, като си гледам снимките от тогава просто. И си спомням, че двете излизаме, не знаем как да си завържаме допълнителните колани и въобще и двете трепериме, първа среща и на двете, очевидно, защото това беше най-малката възрастова група. И нейният треньор просто ти каза, направи захват, и тя ми направи захват. И аз тя така, ми аз, айде поне, аз ще направя захват. И той каза ми, влези на огоши, и тя ми влезе на огоши и ме хвърли. А това е най-елементарната техника, смисъл това на тази техника, в принцип не мога да хвърлят, нали, на състезание. И ме хвърли, аз много се разочаровах и си казах, о, от мен нищо не става. Нали, обаче в джудото има такова нещо, че ако опонентът ти те победи и след това стигне до финал, имаш право да се бориш с тези, които са отпаднали. Тоест, както в борбата, ако си запознат и в такива други бойни спортове, тоест можеш да играеш за трето място. Това момиче стигна до финала и аз се борих още три срещи, примерно, за да стигна до трето място. И победих и трите срещи, просто защото вече, нали, не се страхува. Беше ме яд, нали, че така... Не съм го измислила как трябва да се боря, нали, първата среща. И така. И след това си казах, не, аз не трябва да съм трета, аз просто това е груба грешка. Ще се поправя, докато на другите състезания ще съм по-добра и така. Общо взето, така се запалих. На мен ме учудва, че не си развила увереност при положение, че всяко състезание си на почната стобичка. В Софийския университет в последствие си ставала спортист на годината, на Персенка си оцелила годината, в която времето е било ужасно. Защо не успяваш да си изградиш такава увереност или спортна арогантност и да я пренасиш в момента? Ами спортна арогантност не знам. Аз имам в мен спортен хъс, между другото. Имам го това нещо, че искам да си подобрявам постиженията, че искам да съм, нали, много, нали, много пъти искам да съм шампион. В смисъл, тръгвам си с нагласата да съм първа, пък каквото стане. Или вече ако има някой много, много по-добър, си казвам, ми тук ще го гона, нали, пък каквото стане. Но имам някаква увереност, но просто си имам и съмнения, защото казвам си, добре, аз не се чувствам достатъчно тренирана, да кажем. Знам, че може много повече да се тренира, защото когато бях в ЦСКА, сега ще ти кажа защо нямам такава увереност. Защото като тренирах в ЦСКА, аз не бях в спортното училище. Аз се учих в гимназия и се тренирах към клуба, който беше към спортното. И там момичета и момчетата тренираха по дворазово, понякога триразово. В смисъл, имаха си сутрешна тренировка, вечерна тренировка и на обяд фитнес. Докато аз ходех или преди. И ако съм първа смяна, след това ходех на една тренировка следобедна или обратното, нали, една сутрешна. И след това се пусках заедно с тези, нали, съотборници на състезания и общо взето така ми беше малко трудно да се съревновавам с тях, защото те имаха две тренировки повече от мен, общо взето. И другото, което е, там треньорите ни, Симо Ценев, той минус година почина, Бог да го прости, и Краси Томова, те след цялото състезание правяха разбор и ни събираха и казваха, нали, аз примерно съм станала втора или трета, не съм първа, ами няма какво да коментираме, то само първото място може да коментираме, тук трябва да се постараш повече, смисъл, нали, трето място и второто място въобще не се отборяват за нищо. И така, другите всичките бяха първи, втори, нали, винаги първи и това, онова, а то всъщност ЦСКА заемаше цялата стобичка, значи преди беше страшна доминация. От първо до трето място те бяха две трети места, само ЦСКА, всичките точки на джудо, на самбо и така нататък. И от това може би съм се чувствала недостатъчно натренирана.
И след това даже аз изпомням, че като завърших гимназията, вече не исках да тренирам джудо, защото ми бяха дошли много така нагоре тренировките. Исках да си обърна внимание само на ученето в университета. И съвсем случайно стана така, че се свърза с мен треньорката на Софийския университет, сенсей Анжелина Янева, която също се мислила, че аз съм сестра ми, защото е харесала нея. И ме извика на един лагер с тях. И като отидох, защото той беше в Лозенец и аз отивам, нали, с автобусче, така и така, и като отидох, ама ти ли си? Ами аз си мислех, че си Вили. Ами, да, защото и сестра ми, тя е джудистка и е харесала състезанието, но както и да е, след това мисля, че не е съжалявала. То откакто започнах да тренирам в Софийския университет, отпадна това усещане в мене, че трябва на всяка цена да съм първа. Там беше абсолютно по друг начин структурирано всичко. И тренировките, и нагласата за състезание. Никой не те кара на живот и смърт, нали, да си първи на 100%. Просто отиваш, правиш каквото можеш и каквото стане. И така на мен много ми се освободи така, психиката. И започнах да побеждавам хора, които преди това не съм побеждавала на състезания. С много, много по-малко тренировки. Искам ти кажа, че в университет все пак, нали, хората си отделят внимание на ученето и на други неща. И по-малко се тренира. Не са чак такива тежки тренировки. Аз там ги чувствах много леки. И с тези по-леки тренировки и с по-положителната нагласа, аз мисля, че много по-добре се представях на състезанията. И защо спряш джудото? Ами спрях общо взето гордо, да кажем, като забременях, защото преди това си ходих. И след това исках да се върна, обаче пък настана тази ситуация с коронавируса и залата ни затвориха и още в момента няма тренировки. Аз много искам да отида, защото те тренировките са 2-3 пъти седмицата, нали? Не са супер много. Надявам се, че ще се поправят малко нещата и ще се събират отново хора, защото е много важно джудото да имаш с кой да тренираш. Не може само, примерно, излизам сама да бягам, по което си искам време. Аз в момента не е по което си искам време, но пак, нали, излизам си там, фащам си маратонките и веднага отивам да бягам. Докато тук си има някакви часове, нали, трябва да се напасват с малки, малко по-трудно ще стане, но според мен има много голямо желание, честно казано, липсват ми много тренировките по джудо. Нали, какво е родител да ти е треньор? Аз знаме, че трябва да разграничиш ролите си на треньор и ролите си на майка, защото подходът трябва да е различен. Ох, ами, мен ако питаш, тежко е на родителя да ти е треньор. Защото колко ти да се опитва да, нали, да излезе от ролята на родител, аз поне за мен си спомням, че майка ми винаги ме караше аз да правя най-много хвърляния, най-тежките упражнения, най-трудните хватки, най-техники и така нататък. Имаше най-много очаквания към мене. И в смисъл, другите деца не я разочароваха толкова много, като нещо не направят, но аз определено се усеща как, нали, не е доволна, ако не направя нещо. Но не ми обръщала, нали, специално внимание повече на мен, отколкото на другите деца. На всички си обръщаше еднакво внимание, но просто това, което на друг някой, ако не му се получи, няма проблем. На мен, ако не ми се получи, тук отиваш наказание, нали, патешко ходене, лицеви, коремни и такива работи. Та, да, интересно е родителя да ти е треньор. А да, и в Софийски избираш специалност туризъм. Какво те насочи към нея? Ами съвсем случайно, защото всъщност аз в гимназията бях с профил биология и химия, с изучаване на английски език и всъщност като влязох в тази гимназия си мислих, че ставам, да кажем, или зъболекар, или ветеринарен лекар, или нещо такова. Обаче нещо стана, не знам какво, и не ми харесаха вече тези предмети толкова, колкото преди това. И с, може би, 12-ти клас се ориентирах, че искам да следвам нещо с география. Беше ми интересно. И така, и понеже много обичам да пътувам, си казах ми, защо пък не е туризъм, това ще е интересно. Си представях, нали, туризма, само си пътувам, обикалям си целия свят, взимам си пари и така. Но всъщност на мен не ми се получи, както си мисля, толкова лесно с туризма. Аз не ми достигнаха там някакви стотни, за да ме приемат, и учих една година география, чиста география, без педагогически профил. И се прехвърлих на другата година да уча туризъм, като си взех 2 години за една. Нямаше опция да, нали, да мина в първи курс. Направо трябваше с второкурсниците да взимам всичките изпити от първи курс и от втори курс. И така. Ама не съжалявам. Беше много интересно. Много така приятен опит за мене.
Но след това си започнал да работиш в мечтата си, водила си групито в различни държави, Индия, Андора, Чехия, да. Тук Балканите. Да, аз всъщност още докато учех, имаше такава програма, то всъщност си беше задължително, мисля, че в трети курс, втори семестър, да започнеш работа в туризма, в някакво, или в фирма туристическа, или нещо екскурзоводско, въобще нещо да е свързано, може и аниматор, да е свързано с туризма, и след това оценката ти за този семестър се пише от работодателя на половината и от това, което ти, нали, си направил там, като не си спомням курсова работа или за това как оценяваш ти работата си. И аз още тогава започнах да работя. Мечтата ми беше в Бохемия, защото тогава преподавател ни беше шефа на Бохемия, Байко Байков. Той ни преподаваше, мисля, че беше екскурзоводска дейност туризма, и много ми хареса как го обяснява, как се водят групи, как, нали, се правят програми. Видяваме се много интересно и си казах, тук в тази фирма ще съм. Отидоха на интервюто и си спомням, че той не беше още дошъл. И тогава ми интервюира една колежка, каза, преценяваш, че шефа го няма? Аз, не, така ми още по, нали, спокойно. Дойде той и ми каза, ми добре, кажи сега защо искаш да те вземе, защо мисля, че тебе трябва да те вземе. И аз казах, аз съм сигурна, че ще ме вземете мене, защото аз съм точно за тази работа. И те ме взеха наистина. И така започнах там да си работя. Може би около 2 години работех. След това минах да уча магистратура, продължих да работя още малко и се прехвали вече в друга фирма. Но оттам започнах всъщност да водя групи, и групите, които водех в Бохемия, бяха автобусни екскурзии. До Гърция съм водила, до Тасос и до Истанбул, ама супер много пъти. Примерно до Истанбул около 10 пъти, до Тасос 15, не знам. И си обикарах, нали, в другото време си ходех по другите дестинации, когато можеше. И вече започнах да водя самолетни, да кажем, чартери от новата ми работа в Планет, в момента работя. И там искам да ти кажа, че съм водила 160 човека, два пъти сама, в Руваниеми, в Кападокия. Къде още съм водила? Чакай, че... да Санторини три пъти или четири пъти, не знам. Но е така, винаги са ме пращали, аз не знам, примерно съм ходила на Санторини, пращаме да ги водя на Санторини, аз вече, нали, се потък, какво ще правят тук тия хора? Нали, не знам какво точно да трябва да направите, са много хора, не са тук един, двама, трима, един автобус, 44 човека, който съм водила преди, един самолет е сума ти хора, но както и да е. Било е забавно, винаги имало много интересни случки покрай работата и покрай пътуванията. Имаш ли с някоя любима случка? Любима случка. Така, а те повечето, да ти кажа, те, които си ги спомням, са по-негативни, да кажем. Но най-хубавата ми случка е, когато водих една група до Андора. Те бяха интересна група, бяха смехотерапия. Някакъв такъв курс спуснах смехотерапия на Моника Балаян, може би си я чувал. И така бяха много положително настроени хората. Тогава си спомням, че аз нямах никакви проблеми. Това може би било единствения път, в който аз нямам никакви... Може да имам някакви неща, обаче просто са минавали и така, нали... Хората не са се впечатлявали както по принцип. И си спомням, че в Андора... Може би 2017 година да е било, може 2016-та. Ми направи впечатление, че... Много малка страна, тя просто е миниатюрна, нали? Има страхотни планини, страхотна природа и уникално спокойни хора. И си казах, това е нещо много хубаво, нали? Искам и си в България хората да са така малко по-спокойни. Това ми може би така най-приятната група. Иначе за неприятни случки, колкото искаш, чупени автобуси, закъснели, не знам си какво, там не съм преборила нещо и така нататък. Няма хотел, няма не знам си какво, това ми се случвало много пъти. Аз би се възхищавам и за пътуването с автобус. Аз веднъж съм ходил до Турция с автобус и пътуването беше сигурно 12-13 часа и на мен ми омръзва да стоя. Също и за подготовката и историите, които разказвате в автобусата. Интересно ми да разбера какъв е процес преди да заминете, за да се подготвите детално за дадена държава. В този случай има и непознати такива. Така, да, на мене първият път ми беше най-притеснена. Тогава всъщност водех една група до Тасос и трябваше да се запозная с
За всичко, за Гърция, за Тасос. Всъщност аз имах и обучение, защото бях още стажант, в смисъл бях, да кажем, на един месец в фирмата и трябваше да отида с някой мой колега преди това, за да видя как стават нещата, което е много хубаво, да видиш отличен опит какво се случва. Въпреки, че като гледаш, нали, не може много-много да си направиш изводите, всичко отстрани изглежда по-лесно. Но тогава случих с много хубава група, с моята колежка и видях как става. Всъщност трябва да си подготвен за настаняването. Пътниците винаги да ги броиш толкова ли са, тука ли са, къде са, защо ги няма телефони, да имаш на всичките. Нали. Организационно е малко сложно. Минаване на граници, всякакви такива неща, които трябва да се уреждат. Но даже, честно ти кажа, историите, които трябва да разкажеш, по-лесно, защото си седиш пред автобуса, хванал си си, нали, микрофона и си обясняваш някакви неща, които на тебе си готини, интересни, научиш си, нали, някакви там хубави истории, докато вече, когато трябва с самите хора да имаш контакт, да си говориш и да се разбирате за някакви неща, нали, всичко трябва да е точно. Тук имаме час за посещение на еди коя си пещера, в еди колко си, и някой ти закъснява и ти вече, нали, трябва да тръгвам в еди колко си, ами не идват, или пък ферибота, защото за Натасо се хваща ферибот, и те се разпиляват там да си пият кафенца, до туалетни и така нататък. Ето това, организационната част е най-сложното нещо, нали? Вече като дойдат хора, които, нали, стаята не ми харесва, имам проблем с това, с онова, вече това е по-сложното. А стресът голям ли беше за теб тогава? На първият път, да. Беше голям стрес. Аз толкова се бях притеснила, че... Добре, че шофьор ми беше... Тогава бяхме с най-хубавия автобус, най-новия. Там шофьор ми беше с GPS. Въобще не трябваше да си мисля как да му казвам тук за ви наляво, тук за ви надяш. Аз мисля, че такива неща трябва да направя. Много се бях притеснила. Нямаше защо, защото тогава всичко беше перфектно. Но, нали, аз не им споделях на хората, че ми е първи път, защото си казах, сега тук ще ми се качат на главата, ще ме направят на нищо. Аз съм била на колко, на 20 години и съм изглеждала на 15. Тогава си бях направо детенце. И те се чудеха това, тук момиченце, как ще ни води, защото те си бяха възрастни хора, нали? И пада ти така един голям товар върху плещите. Но накрая на екскурсията ми споделих, че съм и първа група и си спомням как целият автобус ми ръкопляскаха и беше много приятно. Та след това малко по-спокойно ги приемах нещата. Но първият път винаги е най-притеснително. Като спомена при малко неприятните ситуации, аз замислих, че в моите екскурзии горе 50-50% нещо да се обърка. Кое е най-голямото объркване, което си спомниш и как се прави с него? Да, ами така, най-голямото беше когато пътувах за Индия. Сега, коя година беше? Може би 2016-та. Защото групата беше много малка, между другото. Мисля, че 7 жени. Само жени. И имахме някакъв нощен полет, нали, с прекачване, мисля, че в Катар или в Доха. Може и да, няма значение. Пристигахме много рано сутринта на летището, посрещнаха ни там с едно разтракано бушче, типично индийско. Не, смисъл, всичко беше много готино, но цял ден пътувахме по магистралата, по която всъщност там магистралите, не знам дали знаеш, обаче по тях си минават камили, крави, слончета, маймунки, какво се сетиш, то всъщност магистралата си караш с 6 примерно, за да не сгазиш някоя животинка. И след целият ден, нали, пътуване, вече са уморени и тия нощни полети, кой спал, кой не спал, трябва да си пристигнем в хотела и изведнъж местният екскурзовод, който беше, ми казва, че отиваме в един кой си хотел. Който не е хотел, който, нали, го имам по програмата. Аз се така, чакай сега, как така в този хотел? Еми да, в този хотел. И аз вече пребледнях. Ма как ще им обяснява сега на хората, нали? Те имат други очаквания. Така беше много неприятно, защото те си държаха много на този хотел, в който, въпреки че ни насниха в 5 звезден, те си 4 звезди, който по програмата. Спомням си, че имаше така много неприятни емоции, даже може и да са ми викали, да са ми се карали и много да си изляли върху мене гнева, те си в правото, защото имат си едно нещо, което и по програма получават по-различно. И беше стала някаква грешка, недоразумение там между нашата фирма и индийската фирма, както и да е. И си спомням, че за бонус програма ни заведоха в някакъв храм на не знам си какво, за да се малко да си починем, нали, да не ги мислим тия неща, защото то се видя, че трябва да се спива в другия хотел.
И си спомня, че докато бяха вътре туристите и си разглеждаха и се снимаха, аз се бях скрила и така ми течаха сълзи от очите, викам, трябва да се спра, защото сега не мога да ме гледат хората как плачат, трябва да се стегна тук и да се справя с ситуацията. И в крайна сметка издействах и други бонуси, специални тематични вечери, специални безплатни обяди и така нататък. Но това си остана, нали, много лошо впечатление първо, защото те първо отиваш там и очакваш нещо и се случва нещо много кофти. И много ми беше притеснено, това беше първи ден и аз си казах, ми сега как ще издържа още 6-7 дни с тия хора, аз просто много ми беше гадно, но в крайна сметка нещата се успокоиха, мисля, че бяха доволни накрая. И това ми беше най-най-най. Тогава просто се прибрах в стаята в хотела. Вместо да дам, забравих да дам бакшиш на човек, който ми донесе куфара, аз се разревах, легнах си и той погледна така жално, че направо викам, то човек да нови да, нали, да такова. Сигурно си вика тая луда, какво пореме тук. И така. Това беше много голям шок за мен. Исках да си тръгна веднага да си тръгна от Индия и изобщо не исках да чувам за Индия. Продължаваш да ме учудваш с липсата на увереност, понеже това ми се струва доста моменти, които се изисква да приложа адаптивност и това, че си издейства допълнителни бонуси, ебола ти правя. Прочетох, че си издигнала фирмата и в момента си sales и продуктов менеджер. Ами аз общо взето всичко правя в фирма. В смисъл всичко мога да правя. Мога и продажби, в смисъл резервации, мога да си правя всичко от замисъла на програмата до осъществяване. В смисъл измислям си тази дестинация така и така и така. Резервирам си хотели, правя си каквото трябва, програми, посещения на това и това. И след това се занимавам с това да обработвам резервациите, да си вкарвам хората, списите в самолетни и така и така и така и във всичко, нали? И след това да си ги водя. В смисъл, програмата мога да си направя от началото до края сама, въпреки че се радвам, че не се налага да си ги правя съвсем сама, нали, има си колежки от отдел продажби. Но на мен ми е по-интересно, честно казано, да си измислям програми и не толкова да правя резервации. В смисъл, това мен ме натоварва, защото като ми се обадат сега някакви хора, ние тук искаме да ръбъра, нали, не обичам такива неща. И аз, защото аз съм твърда и аз не им казвам да, добре, ще го направя, аз им казвам не, не може, защото знам, че не може. И така, и не се разбираме. Просто аз не съм от този тип хора, дето искат ми отстъпка, примерно, и аз им казвам и не, не може. Да, и затова шефовете ме обичат също, защото аз не правя отстъпки. Така. Успоредно с джото и преди бягането също си имала предизвикателни дълги пътешествия с колела. О, да, ти знаеш за тези мои пътешествия. Ами да, с един мой приятел, с който така се запознахме, аз на точно този лагер, който ти казвам, спортния в Лозенец. И той ми подхвърли мухата една година, бе, айде да караме колела в Гърция. Защото беше ходил с някакъв друг негов приятел и бях карали до Тасос, нали. И аз, бе, как да караме колела в Гърция? Са това много сложно, нали. И навих се. И първото, което направихме, беше някакво много такова малко велоторче. Бяхме трима, той, един негов приятел и аз. И ходихме всъщност от къде? От Солун, до там бяхме с автобус, от Солун до Олимпийската ривиера с колелата. И след това искахме да изкачваме Олимп, в смисъл да си зарежеме колата там на хижичката, нали, долу, най-долу, забравих точно как се казва, и да изкачваме Олимп. Обаче нещо, много изостанахме с графика, защото аз бях направила програма, аз нацених ни много, просто ни нацених, бях направила график за 3 дни, ние всъщност единия ден, едвам се добрахме до хотел долу в това, Пърлия Катерини. И на другия ден решихме, ще се качим докъдето може с колелата. Беше гадно времето, отказахме се, върнахме се, айде на плаж почивка и така, общо заето много така набързо. Това беше един малко така импровизиран опит. И след това на другата година решихме, не сега сериозно, ще си направим един хубав велотур и си направихме един много хубав. Мисля, че беше от Солун до Корф. И пак беше колко 5 дена може би е било, обаче много карахме, много беше така по планини. Тогава не съм била с шосейно колело, бях си с някакво крос такова градско, той беше с с какво беше? Бе? С някакъв байк нормален и с сини раници на гърбовете, между другото не сме били с дисаги, а с примерно 10 кг раница, защото аз си мисля, че ми трябват много дрехи, че ще ми трябват много неща и така. И абсолютно всяка година си го правихме, след това правихме от Солун до Закинтус.
Там беше вече нещо сорта на 7 или 8 дни и беше над 800 км, мисля, че беше. Най-хубавото на тези пътешествия беше, че всеки ден си на различно място. Ние даже през нощта сме карали, за да може, нали, да стигнем. Или сме ставали много рано, да кажем 2 или 3 часа, че да може да стигнем от едното място за другото място и да си направим, защото аз не обичам така на палатки да спя. Обичам, ама, нали, искам да си изкъпа, да си отида в хотел, че си резервирах хотели, си правих програма, тук днес сме тук, в този хотел, в този хотел и така и така. И гледахме да си ги спазваме. Така, след това правихме от Истанбул до Мармарис. Обаче направихме една отбивка, така чупка към Памуккале, защото това е голяма забележителност, не може да изпуснем. Мисля, всичките велотура ми бяха свързани с това да се видят някакви места, ако може някакви забележителности или природни или, нали, други. В смисъл, хем да си пътуваме, хем да си виждаме, да си разглеждаме, да си научаваме някакви неща. И много-много видяхме. Изведнъж Гърция и Турция ни се сториха малки и, нали, всяка година се чудим къде-къде. След това измислихме, че ходим от Барселона до... къде беше? До Неапол? Да. През три държави, нали, Испания, Франция и Италия. И там вече срещнахме много логистични проблеми. А да, всъщност тук си спомням, това ми е останало една от случките, които никой няма да забравя. Първите два дена карахме с него по над 200 км, примерно 220. Но беше ти така радничко, си караш, нали, няма проблем. И на втори ден стигаме до Монпелие. И там бях резервирала някаква нощувка. Това е огромно, между другото, си мисля, че Монпелие е някакъв такъв много малък град. И... А ние пристигаме там в 11 вечерта, то улиците са пълни с хора, някаква е така лудница. И стигаме до хотела, влизаме, нали, аз им подавам ваучера да се настаняваме. И те ми казват, ама ви нямате резервация. И аз, ама как нямаме резервация? Нали? Ами, нямате? Вие сте имали резервация за тая дата преди един месец. И аз седа такава и, това е възможно. И не съм получила имейл, в смисъл не съм била уведомена, не съм знаела, че съм направила грешка. Явно като съм търсила много хотели, много места, нали, да намеря най-ниската цена, съм объркала и съм си цъкнала за някаква друга дата. И както и да е, но викаме, добре, да е някаква стая тук за читачките, ако трябва някакъв склад, нали, просто да спиме вътре, да не сме навънка. Не може, нямаме и айде. Излязохме си, отворихме букинг, търсихме, няма нищо, звъняхме, няма никъде места. И Гого каза ми, вика, аз знам едно нещо от моя баща, когато някъде се спи, хората ходят на гарата. И хванахме колелата, нали, намерихме си гарата там по GPS-ите, отидохме на гарата, обаче гарата е затворена, естествено. Само отвънка можеш да си спиш на гарата. И там искам да ти кажа, че си сложихме колелата на предстълбите. Заградихме се така с тях, имаше и някакви отстрани такива параванчета и извадихме тези safety blankets и всичките възможни дрехи, беше страшен студ. И се навляхме и не сме спали, изобщо гра не сме спали. То не може да спи, защото покрай тебе имаше бездомници, имаше пияници, имаше какво ли нямаше всъщност. Само чаках да станем сутринта, да може да отвори гарата и да влеземе нещо за... и така. И то ни се провалиха план, защото не бяхме спали цяла нощ. След това трябваше вместо да караме колелата, да си хванем влакчето. Тудув-тудув до другата спирка. И това никой няма го забравя. Той след това всеки път ми казва, проверила ли си резервациите? И аз всеки път ги гледам по няколко пъти и му казвам, ама провери ти, моля ти, защото може нещо съм направила. И така, това ми е една от случките, дето няма да ги забравя. Аз скоро си свалих едно приложение на телевизора за гледане на Quest.net и там има много документални филми и един от героите е Марк Биемонт, който държи рекордите за обикаляне на света с колело на Африка и последно време прекалява с тях, за да ги изгледам и наистина на него не му е било лесно и сега се представям и на вас. Поне хубавото, че сте видяли всякакви гледки успоредно с спорта. Явно е заложено в теб и приключенския характер на дългите дистанции. Защо в бягането се съсредоточаваш към по-кратките? Към по-кратките? Ами, да ти кажа, аз ги харесвам и по-кратките, само че много по-кратките. Да кажем, нещо от сорта на 800 метра и 1500 метра ги харесвам също, въпреки че не съм от най-бързите бегачи. Ами, защото... Не знам, в мен има адреналин и дългите бягания са свързани с по-скоро монотонно бягане, да си хванеш един определен пейс и с него, нали, да бягаш.
Докато в тези по-късите бягания, да кажем примерно 800 метра, там трябва до края да се раздеш. Мисля, там просто даже накрая, като бягам 800 метра и не си усещам горната част на тялото, смисъл ръцете, тук раменете, всичко ми е схванато. И усещам по-голям адреналин в тези по-късите бягания. Но да кажем от 1500 нагоре въобще няма, не ме влече, защото пак започва да бъде, нали, равномерно с по-бързо темпо, да кажем, за 3000, за 5000 не говориме, 21 км изобщо изключвам, това не ми е изобщо приоритет. И оттам татък да кажем, че от 1500 може да отидем директно на маратона, като дистанция за мене. Ти още в кариерата си като джудистка си вкарвала и допълнителни тренировки с бягане, но към него се присъщава след един полумаратон в Пловдив през 2012. Какво стана на него, че те спечели бягането? Ами да, аз винаги съм бягала, не винаги, ама да кажем от четвърти клас, тук изкопирах сестра ми, защото аз много мразех да бягам, обаче тя се беше захванала да върти обиколки на стадиона в Мирково и аз си казах, то нали знаеш, като си по-малък и винаги сравняваш с големия батко или голямата кака. И аз как сестра ми ще ходи да бяга, аз няма да хода да бягам. И ходех и аз и започнах там по 7-8 обиколки, 10 обиколки, нали, и започнах да си ги правя всеки ден. Просто е така, не знам, приятно ми беше и започнах да си ги бягам. И си спомням, че винаги, когато съм имала време, нали, или след джудо, или вечерно време след училище, или когато и да е било, или след университета, съм си ходила да бягам. И всъщност, какво се случи? Бягах с ясна неся, защото там ми беше най-близо, докато живеех в Студентски град. Много обикалях на тази малката обиколка на стадиончето от 300 метра. И както си бягах, винаги имаше един човек много възрастен и ме изпреварваше. Ама аз седа така и към аз съм спряла тук. Никой друг не ме изпреварваше. Той и още едно момче. Ама айде, викам си, добре, момчето е младо, ми той човек тук. Той прилича на възрастта на майка ми или на баща ми, не знам, много възрастен, как ще ме изпреварва. И той обаче не стига, че бяга, ами аз си слушах музика, нали, много обичам като бягам така на обиколки да си слушам нещо музика, да се разсеявам. Тупва ме по раунто и не се бяга с музика, прави ми забележки. И един път, нали, сваля музиката, аз сварям слушалките и към, добре, сега ще бягам без слушалки, идва този човек и ти къде бягаш? Какво тренираш? Не знам си какво. И аз, нали, обяснявам джудо, така и така. Айде да те вода с мен на един полумаратон в Пловдив. Викам, какъв полумаратон, аз повече от 8 км не съм бягала в живота ми, нали, 10 км, как? Няма проблем, ще ги изкараш. За колко ще ги изкараш, не се знае, но ще ги изкараш. Ми викам, добре, нали, навих се така, викам, този човек, какво толкова, ще ги изкарам, бе, ще ги изкарам. И отидохме на този прословутия полумаратон, той е, казва се, Съединение, между Съединение и Пловдив, точно на 6 септември, на празника на Съединението. И можеш да представиш на 6 септември какво е в Пловдив. Една страхотна жега. Бягахме по абсолютно открит път, нали? Хубавото, че там е така надолу, равно и така нататък. На старта си взех номера и той ми каза, добре, къде ти е часовника? И аз съм, какъв часовник? Е, как ще бягаш без часовник? Е, за какво ми е часовник, нали? О, добре, ще бягам с тебе. И всъщност той го избяга с мене. Целият полумаратон. Той беше малко повечко. Беше 23 км. Избягах го, аз след това се чувствах много зле, смисъл обезводних се, въобще всякакви такива проблеми, които можеш да си представиш, ги имах. И даже едно момче, който пътува с нас, Иван Загоров, той също е бегач, тогава ми каза, ами най-де ти след това, след това полумаратон, или ще се откажеш от бягането завинаги, или викаш, ще се нахъсаш и много ще бягаш. И така, и след това си викам, бе, я да се пусна тук на Софийския полумаратон, да видим как е. По-добре се представих. Така няколко години си бях само на полумаратон. Изобщо нямах намерения. Миро ми беше казал, бе, поне 2-3 години само полумаратон и след това чак се пусни на маратон. Обаче аз нещо не знам какво ми пристрака и се записах на маратон. И така. А сега ще ни прескочиш ли през еволюцията ти от 2012 до момента? Да, от 2012-та. Ами всъщност аз, знаеш как тренирах за тия маратони тогава? Аз тренирах само с някакви крошчета по 10 км, не повече. И всъщност аз, като видях, има едно бирче такова супер леко в Борисовата, това ми се струваше много стръмно. Направо исках да спра и до хотел, то в момента изобщо не е стръмно, то си е бегаем абсолютно, не е стръмно. И аз така си ходех с 10 км крошчета, си ходех на полумаратони, на маратони, на всичко, на персенк, на всичко. И какво се случи? Не знам, мисля, 2015 година
Аз всъщност много преди това исках да тренирам лека атлетика, да кажем, 10-ти клас съм била, исках да тренирам лека атлетика, се бях свързала с един треньор, но той ми каза, не можеш си в два спорта, в смисъл не можеш си в джудото, там от федерацията ще се разсърдят и всъщност не започна тренирам. Някъде 2014 или 15-та, 2014 избягах първи си маратон, може би 2015-та. Се свърза с мен този същия треньор и ми каза, искаш ли за нашия клуб да те картотекираме? И аз му казах, о, не, изобщо не искам да ме картотекирате. Нали, не искам да се занимавам, искам да си бягаме и така. И така. И след това се свързах с мен още треньори. Явно не знам какъв е то интерес. Аз не бях чак толкова бързо на маратон. Аз първи маратон беше 3 часа и 17 минути и 59 секунди. Примерно, някакво е такова, нищо кое знае какво. Обаче явно се реши, че има някакъв потенциал и че може да се надгради. Та всъщност тогава се навих по някакъв начин да се картотекирам в БФЛА. От тогава много се дърпах и бях в клуба на Керамик Лимпелин при Стефан Пейчев. Той е много възрастен треньор с много опит. И там започнах да се подготвям уж за маратон, защото аз му казах, на мен целта ми е маратон, да си бягам хубаво на маратон и така, но тогава не съм имала изобщо намерение за 3 часа, въобще не съм знаела, нали, там, и така да си бягам. И някакси, не знам, с течение на времето ми се появи така някаква муха в главата. Тук, нали, едикъв си, бях чела някаква статия. Едикъв си процент от хората бягат маратона под 3 часа, ама някакъв много малък процент беше тогава. И аз си викам, арбе, тук някакви 18 минути, трябва да направя нещо, нали? И така. И също с това, което се случи, че започнах да ходя на всякакви състезания. Исках само за маратон. Тренирам, обаче, той ме пусна на 3000 метра, на планинско, дълга, къса. Това аз бях, ти представяш си някакъв такъв човек, взет от парка, нали, като мене, дето си бяга 10 км крос и отива изведнъж да бяга с Милка, Анита, нали, с някакви такива, с Радосвета, Симеонова, с Маринела. Просто бях последна на опашката, насякъде. И аз много се депресирах. Просто беше пълен дизастър, всичко беше ужасно. И така. И даже се бях отказала, честно казано, даже едната година, 2018 или 2017, не знам, си бях маратон и за мене си, без вече не бях към клуба. И някъде по това време се запознах с Херо, той след това направи бегачески отбор Жулистан, много хора започнаха да тренират и пак се върнах към това нещо, че защо да не го направя този маратон по 3 часа, плюс това знаех, че той е подготвил хора за маратон по 3 часа, нали, Майя Недялкова го беше бягала там, не си спомням коя година, може би 2017 го бяга по 3 часа и си казах, този човек знае как и ще, нали, ще стане работата. И така. И всъщност работата не стана. Единия маратон го бягах, колкото си бях бягала там предишто лично 3 часа и 13 минути. Другия маратон, абсолютно това ми е единствения маратон, в който не съм завършила 2018 година. Изобщо бях DNF на 20 и няколко километър. И си викам, тия 3 часа са много далече, така и така. След това 2019 забременях. Изобщо пропуснах маратона. И да ти кажа, до миналата година си бях на 3 часа и 13 минути на маратон. И за мен 3 часа и 10 беше някаква граница, която аз не мога да мина. И даже не знам как стана така, че... смисъл, не ми е било цел сега да го правя под 3 часа маратона. Даже мислех на есен, но явно просто ми била достатъчна подготовката и така. Това беше горе-долу прогреса, а иначе за утрите ги включих някъде... След като избях първи маратон. 2014 избях първи маратон и 2015 се пуснах на пресенка. И след това вече 2016-та беше първата Витоша. И от тогава горе-долу имам по една утра на година нещо такова, не повече. Аз също като теб, да имам проявени маратони по 3 часа и на мен като степ ми влезе такава муха в главата и ми отнеме ще 3 години и половина. Като първи път като го пробягах, си бягах с темпото, което е достатъчно за това и мина много леко. Даже се учудих от себе си. Та разкажи за твой маратон, в който влезе в онзи малък процент от хора, които слизат под 3 часа. Ами така, тази година на маратон Стара Загора се случи това, на 11 април. И въобще не очаквах, че ще стане, защото имам такива спомени от Стара Загора. Имах един полумаратон там, който беше 2017, беше страшна жега. Направо ужас. 2018 бягах цял маратон.
там и това ми беше един от най-бавните маратони, защото имаше страшен вятър, ама ти казвам, духът е направо от всякъде и прохождаш, направо си прохождаш на баира, се бориш такъв с вятъра и си казах, ов, тази Стара Загора, само ще си бягаме и така, нали, тук е едно дълго кросче неделно, защото аз неделните кросове не ги правя, пропускам ги нещо и като състезание има, няма, все ще го завърша, нали. И с такава нагласа отидох, беше ми спокойно психически. Не знам как се получи, може би защото тръгнах по-бавно. Аз по принцип последните три маратона, които бягах, си тръгнах по-бавно. И това е пази така от на лихвите, които получаваш след 32-я километър, ако си тръгнал бързо. И тук погледнах си часовника, така гледам някакъв пейс, аз не мога много да му вярвам. Викам, бре, много бързо, защото ми покажеш 3.50. И викам, а той е надолу малко. Абе, викам, пак трябва да над 4. И попитах един човек пред мен, гледам го, че така с хубав каданс бяга, с хубава крачка. Така по-възрастен, нали, може би към ветераните вече, обаче викам си, той е опитен. Е, сега ще го питам за колко ще бяга. Видях, че е с номер на полумаратон и си казах, е тук, ако бяга полумаратона, примерно за час и 30, се хващам с него и после вече какво стане. И го питах горе-долу, за колко мислите, извинявайте, нали? За колко мислите? Ми не знам. Ама горе-долу. Ами за около час и 30. И аз, може ли с вас? И така с този човек си бягахме. Първата половина, то всъщност се прави 5 км на едната посока, 5 на другата, т.е. 4 пъти го е направил той. И ние на отиването, което е пускане, бяхме супер бавни, а на връщането, не знам, на изкачването, нещо сме забързали, оттам започнахме и изпреварваме супер много хора. И по време му казаха, бе, човек, нали, смисъл, дори му, че има сили, и вече наближавам финал след около 4 км, викам, нали, малко да ги спревариш тия. А е там, като стигна на баира, като изкача моста, ще ги мине тия пред мене и така. И ще ти кажа чао. И така на баира си казахме чао, благодарих му. И си викам, ами сега добре беше, нали, 21 км, обаче сега там съм. И си казах, няма си гледам часовника, за да не се напрягам психически, нали, допълнително. Вратнах на обиколката и на таблото видях, че пише час и 30, т.е. над час и половина, което, нали, сещаш, че ако втората половина още повече изостанеш, си абсолютно твърдо над 3 часа. Обаче, не знам, явно съм имала някакви сили, реших, че не трябва да забавям, трябва да си поддържам това темпо, даже се опитах да натискам, бяха ми по-бързи другите обиколки. Даже спреварих една участничка, която по принцип си бяга по 3 часа. Маратонито явно не беше ден тогава. Изпреварих я точно на баир и си казах, това е психическото. Много добре. И ми остана още една обиколка и на последната вече останах и аз без душа, да ти кажа. Много ми беше тежко. Явно бях прекалила с пиенето на мет и лимон, защото е така, тук ми се повдигна. И ми се наложи да спра за малко, за около 3 секунди, някъде на около на 38-я километър и си казаха, от това въобще сега ще го изхода до финала, край топ, просто защото от бързото бягане още по-зле ми ставаше и си казах лекичко, просто да се приберам. Обаче се прибирам лекичко и от едно кафене на 400 метра преди финала някой ми вика, не знам кой, имаше много хора, явно тези, които са фишили 21 км. Айде, наде, под 3 часа си. И аз, нали, как така под 3 часа, ме страх си погледна часовника и вече прав финален спринт там, набирам се и гледам таблото вече пред мен, нали, 2 часа и 59 и 37 и 38 и не знам си какво и викам, мале, тук няма да успея, на косъм съм. И като пресяхах вече, викам, а не, под 3 часа не е възможно. И така и всъщност искам да ти кажа, че зарадвах се, но беше много краткотрайно. Аз очаквах като направя под 3 часа да литна в небесата вече, че, нали, съм го направила това, пък нещо не се зарадвах толкова много и сега даже си викам, бе, още може накъде, нали, още малко да се свали от това време. И ще се пробваш на Софийския маратон. При положение, че толкова си отдадена на бягането, имаш възможността по край майчинството да тренираш свободно, защо не успяваш да си направиш всички неделни кросове? Ами, така, аз по принцип, нали, ти казах, че не обичам много дълго да бягам. Ако имам компания, ми е приятно. Или ако тръгна да бягам до, да кажем, от точка А до точка Б и да трябва да се върна. Обаче, в момента първо на мен ми е притеснено, че трябва да оставя малкия за повече от еди колко си време. В смисъл, аз не искам да го оставям за повече от час или час и половина. И въпреки, че, нали, хората, които го гледат, на мен ми е притеснено. И може би това е причината, защото преди си спомням, че по-спокойно си правих като че ли дългите кросове.
Но сега съм забелязала, че дори с тези до 20-25 км на мен ми вършат работа и не е голям проблем. Е, сега, примерно, за Витоша ще си направя няколко по-дълги по трасето, но не е чак така... смисъл, не е фатално при мен, ако не ги направя. Примерно, вместо ако не трябва да правя 32 км, а направя 25, не е чак така драмата. Видимо, че не се отказваш от състезанията, каквото и да стават, какво е станало на онзи прословут маратон, единственото ти DNF. Ами, така, спомням, че тръгнах много бързо. Може би, защото тогава имах много голямо желание да падна под 3.10. Смисъл, нали, предната година имах 3.12, там и 13. И си казах, арабе, това само 3 минутки, сега съм във форма, бях наистина в добра форма. Тогава, мисля, че бях бягала Витоша, да, 2018 бях бягала Витоша за 10 часа точно. И може би това ми изигра лош шега, защото тръгнах бързо, пък времето беше много топло. А на мен всъщност маратоните в топло време изобщо ми се получават. Просто не ми го издържа организма това. Като по-студен, може би наистина, както кажеш ти, на мен ми е по-добре да бягам. Дори да вали или да нещо по-така, на другите хора да не им комфортно, на мен ми е по-комфортно. И... усетих, че, нали ти казвам, щом съм спряла не, това преди 30 км, да спреш на 21 км означава, че просто явно си тръгнал прекалено бързо. Усетих, че няма да ги финиш. В смисъл, няма да им сили да завърши. Ако го завърша, просто ще бъде с някаква разходка или с много спиране, или с... нямаше да ми е приятно. И затова спрях. Аз чух мнение на един треньор, че да избягаш маратон по 3 часа е много по-трудно, отколкото да завършиш дадена утра. Аз като съм гледал клипове за утрамаратонци, които участват на състезание, не съм съгласен с това твърдение. Аз също като съм бягал на Spring 360, това ми е единствения утрамаратон. И маратоните, които ги пробях по 3 часа, и двата бях с комфортно темпо за мен, минаха спокойно, без никакви кризи. Ти като човек, който има извършени ултрамаратон и вече пробява маратон по 3 часа, от коя страна си? Ами аз по-скоро, понеже за мен това беше нещо много недостижимо, маратон по 3 часа. Мисля, че поне сравнявам си го сега с спринга, понеже ми е по-скоро, нали, като утра, ами по-трудно ми беше на маратона, защото темпото, което трябваше да държа, за мен беше по-бързо. Докато на спринга, наистина беше по-продължително, обаче пък с по-бавно темпо и да ми беше по-така лежерно, по-приятно. Въпреки, че след спринга краката ми бяха, после не може да ходя 2-3 дена. А след маратон нищо ми нямаше. Маратон, веднага крошчета, това, онова, нищо, нали? Но за мен наистина по-трудно е маратона по 3 часа. Поне от гледна точка на жена. За мъжете, може би... Но съм чувала и други, между другото, планински бегачи и утрабегачи, които са казвали, че шосеен маратон, това е най-трудната дисциплина. И аз също го мисля, между другото. Да прочетох, че две неща те мотивират в бягането. Първото е да видиш докъде можеш да стигнеш. По края разказите на утрамаратонци съм се наслушал, че понякога прекрачват границата. В главата ми изниква една история на Килиан Журне, който се е опитал да види колко дни ще може да държи без да яде. На първи ден си направи нормално тренировката, на следващите дни имало енергия за нискоинтензивна тренировка, но е нямало енергия за високоинтензивна. И някъде на четвъртия ден е припаднало. За щастие било на близост, веднага се е оправил. Ти къде поставяш границата в твоето съзнание? Така, аз въобще не мога да стигна такива крайности, в каквито е стигнал Килиан или други хора. Смисъл, аз... си знам горе-долу възможностите. Това, примерно, да се подложа на глад, няма да го направя. За мен е противопоказно, аз трябва да ям, трябва да съм нахранена, преди да тренирам не мога, ще припадна. Мисля, аз един ден, ако не ям, ще припадна. Другото, което е, ако са прекалено лоши условията, също вече бих се замислила, защото на Персенг, да ти кажа, 2015, не го мислех много, но страшно много хора се бяха отказали. А тогава ти казвам, че буквално наистина имаше грамотевици, които светкавици, то е така до нас, нали, на открито, на такова, беше много гадно. И аз тогава просто бях с нагласа, че нали, не се отказвам, финиширам го, не знаех какво е това да не финишираш, нали. Обаче сега, честно казвам, бих се замислила. Според мен здравето е на първо място. Така че не бих си направил компромис със здравето. Друго нещо, което прочетох, че те мотивира, е, че искаш да върнеш примера към човек, който ти го е дал.
и че дори да стигнеш дъното, може да се издигнеш нагоре и не трябва да се отказваш в никакви условия, ако не е тайна за кого става въпрос. Ами, да, това е баща ми. В смисъл, по принцип бих казала и баща ми, майка ми, но баща ми като цяло е такъв човек. Той също е бил спортист цял живот, всякакви видове спорт се занимавал, като най-много го влече в футбола. Нали? Даже беше треньор по футбол в отбора на Мирково. И всъщност той това, което ме е научил е, че няма нещо, което да не можеш да го направиш, ако си го поставиш за цел. И ако си следваш целите и с много труд и с старание, смисъл трябва да си постоянен, ще си ги постигнеш. Така че, нали, виждала съм как изпадат хората в някакви дупки, но след това как се мотивират и как могат да излязат от тях. Общо това е. Искам да му покажа на него, че не трябва да се отчаива от някакви неща, които му случат, защото монетата винаги има две страни и в един момент може си много добре, а в един момент да не си добре, но просто не трябва да се отчаиваш, защото нещата в крайна сметка винаги ще се наредат по някакъв хубав начин, ако си го мислиш, ако вярваш, че ще стане така. И за сега успешно му го показваш с личния си пример. Твоя начин какъв е за излизане от дупката? Ами, общото, мисля, че спорта е начина за излизане от дупката, защото аз също съм преживяла много такива лични драми, кризи, въобще, нали, всякакви спадове съм имала. И момент, в който отидеш на една тренировка, дали ще бъде плуване, дали ще бъде джудо, дали ще бъде бягане, каквото и да е, просто да се разсееш, според мен е това... ти прочиства съзнанието. Аз поне не мисля за нищо. Като... В смисъл, не мисля за такива проблеми. Гледам да си мисля за някакви по-хубави неща. Примерно бягам си тук, гледам си дръвчета, това, онова и изключваш малко и малко или много ми ще това помага. В предварителния разговор си говорихме, че евентуално следващата година отново ще смениш приоритетите си, което мен лично ме изненадва, тъй като си добра с бягането, въпреки че по твоите стандарти не си изпълняваш тренировките на 100%, защото се върти това в главата? Ами защото аз не обичам да зациклям на едно място. Смисъл, обичам като си поставя една цел, я изпълня, да си набележа някоя друга. И искам да си разнообразявам. Просто еднообразието ме побърква, даже се опитам тренировките да са ми на различни места, да бъдат различни. И така, и в момента усещам, че може би малко прекалявам с бягането, искам малко в други сфери да си разширя така кръгозора, общо взето. Другото впечатляващо на спринга е, че си била в майчинство. Първо, по какъв начин ти се отрази липсата на сън, тъй като всички знам, че това е най-доброто средство за възстановяване, а при малко дете вкъщи е невъзможно. Да. Ами, това всъщност на мен ми беше най-големият проблем доскоро, до преди 2 месеца, защото малкият не искаше да спи. А всъщност съня е много важен. Аз съм човек, който много обича да си спи. Преди това си лягах в 10 часа, за да мога стана сутринта в 5 или в 6 и да си направя някаква тренировка. Нали? Обичах да ставам рано, да си тренирам рано и да си лягам рано. И да си спа спокойно и събота неделя, ако може да спа 12 часа. Обаче това рязко се промени. Имаше, нали, много ставане през нощта. Всяка една майка знае. Нали? Много често ставания, много... Много ми беше тежко с липсата на сън. Нямам идея как съм тренирала специално за миналата година. Наистина нямам идея как въобще съм бягала. Но сега в момента, нали, ти казвам, от последните 2 месеца, то може би след спринга е станало, да? Последните 2 месеца се наспивам и се чувствам съвсем нов човек. Имам много повече сили, много повече енергия. Може би съм се опитвала да го изключа това от главата ми като фактор и съм си казвала, ми... Хубаво, не съм спала, ама трябва да нещо да направя, трябва да тренирам, трябва да това и това. И като имаш вътрешно желание да го направиш, ми просто игнорираш това, че не си спала и така. И продължаваш и го правиш. Но след като си родила малкия Димитър, си започнал с дълги разходки преди да примеш към бягането. Рича Роу, който е един от най-добрите или е бил един от най-добрите утра атлети, имал период, в който като малък е бил активен на пловец, след това живота го е завъртял,
ставаме с наднормено тегло и една вечер не е успял да изкачи стълбите си в къща без да се задъха и си е казал, че трябва да си промени живота и се започна с бягането, но в началото трябва да прави тренировки изцяло по пулс. И треньор му казва да не прескача определен пулс, т.е. ако започне да бяга и го прескача, трябва да започне да ходи. И това е било много неприятна част за него с миналото му на спортист. Ти по какъв начин потисна егото си след бременността, да не започне директно с бягане, а първо с дългите разходки. Така, значи пак ще ти кажа, тук става въпрос за това как съм се чувствала и аз не съм се чувствала готова да бягам. В смисъл, аз съм имала някакви физически, изпитвала съм физически дискомфорт или някаква болка и всъщност аз егото съм си го потиснала още когато бях бременна, защото аз бягах до края на четвъртия месец, нали, леки крошчета и така, не съм се натоварвала, не съм правила някакви супер тежки тренировки, но след това имах проблеми, казаха ми, че трябва да забравя за бягането. И аз тогава започнах, нали, от петия месец, започнах всеки ден да си ходя. Ама си ходях до работата обратно, правих си по 13 км на ден с така. Катерех се нагоре по планите с ходене до Боянския водопад. И въобще забравих, нали, за бягането и че не бягам. Чувствах се много добре, бягах в много добра форма, между другото. Въпреки, че, нали, бях бременна. И след това просто, тъй като 5 месеца съм ходила само, реално не съм бягала, за мен беше абсолютно нормално да изляза и да ходя. Плюс това си го съчетавах с разходки с малкия. И нали, в един момент, не знам точно колко, може би 20 на ден да са минали, 15-20 ден решиха, бе, я да пробвам тук. Много ми се искаш така, гледам хората бягат в парка, я да пробвам тук и аз малко, нали, да. И се пробвам така 10-15 метра, затичам се по хода си, пак се затичам, пак си походя. И съвсем лека по лека, постепенно, изобщо не съм бързала за никъде. На усет, общото, исках да се чувствам добре и да не изпитвам никаква болка и никакъв дискомфорт, исках да ми е приятно да бягам. Затова ходих, докато не почувствах, че вече може да бягам. Ти съм на мнение, че може да се съчетава майчеството и спорта. Какво ти е посланието към майките, които искат да спортуват? Аз съм на това мнение още преди да родя, защото сестра ми има двама сина и тя в момента е в някаква топ форма. В смисъл, абсолютно мускули нацепена изцяло, как да си кажа, тук всичките фибри се виждат, нали? И аз на нея съм и се възхищавала как с две деца успява да поддържа такава форма, но съм виждала, че, нали, е възможно. И даже тя се като роди, стана още по, в смисъл, още по силна, още по натренирана. Някакси и съм мислила, че може би жените като родят стават по-силни. И съм виждала и други жени в бягането, които имат по едно, по две деца. Ето, примерно Тоня Тонева, тя също бяга много добре. Върна се веднага след раждането, веднага започна да бяга. И взимала съм пример, да кажем, от тези жени. Виждала съм, че не е невъзможно. И всъщност, ако намериш малко време, дори един час на ден, защото аз много често по един час на ден, не повече, максимум час и 30. Ако намериш по един час на ден, абсолютно можеш да си поддържаш формата. Благодарствам на тия публикация за Спринга. Завършваш, че Ицо Светков ти е дала някои полезни съвети. Той ми е бил гост в миналото, но тогава каза, че са тайни, не искаш да ги споделиш. Ами всъщност, мога да споделя, то тайната е една, която е най-важната тайна, е, че трябва да се приемат по време на такива натоварвания и дълги бягания, утри и въобще маратони. Тайната е, че трябва да се приемат калории. И аз, моя най-голям проблем в миналото беше, че аз бягах абсолютно без да ям, без да пия, без нищо, парите ми маратони. Всъщност всичките маратони, които са ми там над 3.10, са ми били без никакво ядене, никакво пиене и така нататък. И той ми каза, че няма как да стане без, нали, да се яде и да се пие. Да сме обсъждали с него всякакви варианти, какво ли не, смятали сме калории и така нататък. И другото, което той ми е казвал, да си гледам пейса и да не съм по-бързо. Това смисъл, да не си пускам емоциите и да се оставам на адреналина да ме подведе, защото си мисля, че съм много бърза, ама, нали, бърза съм до 2 часа. Най-важният съвет наистина е за яденето и пиенето. Ако всички го направят това нещо, според мен всеки може да бяга утре. Ако слушателите искат да почерпат вдъхновение от теб, къде могат да те намерят и да се свържат с теб?
Ами, могат да ме намерят във Facebook, във Viber, в общо заето, ако искат, че ме намерят. Те всъщност повечето ме познават от бегаческите среди. Аз даже съм давала съвети на доста хора, не че имам кой знае какъв опит или пък, нали, но това, което на мен се случва, аз мога да им дам в личния ми опит нещо. Ако някой слушател бегаш не слуша, кой е най-големият съвет, който би му дал? Ами съвет, зависи сега какви са моцелите на бегача, но има си хора, които си бягат за здраве. Така аз много ги уважавам и аз също мисля да след време да си бягам само за здраве. Другите хора, които си гонят някакви цели, бих им дала съвет да си ги гонят до края. В смисъл никога не се отказват, защото целите се постигат. В смисъл няма невъзможни неща. Виждал съм какви ли не е преобразяване на хора, които са били, да кажем, над 100 кг, над не знам си какво, изведнъж отиват, бягат маратон, бягат страхотно. И според мен това на всеки има някаква... трябва да има вътрешна мотивация да го направят. И това е да са постоянни. Според мен постоянството е най-важното нещо. Просто не може да искаш нещо, но тук, примерно, един месец след това се откажеш да отидеш на друго нещо. Трябва като си го подхванал, да си го следваш и да си го направиш. В какво си се провалила? Ох, ами, провалила, не знам. На мен като цяло живота ми е, честно казано, не го свързвам с някакви провали. Мисля, че нещата са ми се подреждали сравнително лесно. И в работата, и в образованието, и в спорта. Не си спомням за някакви такива рязки спадове, честно казано, и падения. А с какво се гордееш най-много, Наде? Еми, най-много се гордея с детето ми. То си е моята гордост. Благодаря много, че се съгласи да участваш и съм сигурен, че то ще бъде гордо и с теб, когато вече е осъзнато и разбере какво правиш. Аз много ти благодаря за поканата и се надявам да е така наистина.